От своя опит изхождам и формулирам три основни ценови нива, по които плаща всеки един клиент. Бих ги разграничил като леки или изключително леки, които са схемите, да кажем, 10 на 90, 20 на 80, стандартните схеми на плащане, които са 30, 40, 20, 10 и по-тежките варианти на инвестиране. Това са тогава, когато вие с първоначална вноска над 60% и останалата сума е разхвърлена така до края на самата инвестиция. Дайте се впуснем малко по-голяма дълбочина. При първата група, по-леките финансирания при инвестиции в ново строителство, 10 на 90 или 20 на 80, самото име показва, че те са предназначени за хора, които имат по-нисък толеранс на риска, съответно или нямат достатъчно опит. Това е много хубава схема, която има за цел да ни покаже на първо място следното, че строителя е надежден, има достатъчно лични средства или е обезпечил целия обект с сериозно банково кредитиране. Идеята му е да внуши на клиента, че риска е сведен до абсолютния минимум.